Здравейте, трейдери, казвам се Димитър Цонев, съм част от екипа на Admiral Markets и Кейкон България. Днес ще говорим за това какви са възможните инструменти за инвестиции на финансовите пазари или как да започнете да търгувате и да инвестирате. След като сте разбрали защо трябва да инвестирате на финансовите пазари и как можете да направите в своите инвестиции, може би вече сте се питали кои активи да изберете. Дали да изберете акции, облигации или пък борсови търговани фондове. Ако предпочитате по-краткосрочни решения, може да се насочите към валути или суровини, като злато, сребро или петрол. Акциите представляват дял от собствеността на публично търгувани компании. Компаниите имитират акции, за да стимулират инвестициите в бизнеса си. Акциите представляват право на част от печалбите и активите на определена компания и се търгуват на официални борси или извън борсови пазари. Има два начина за потенциална печалба от акции. Единият е когато инвеститорите закупят акции на определена компания на по-ниска цена и ги продадат на по-висока, така че генерират печалби. Това е известно като капиталови печалби. За целта инвеститорите се опитват да идентифицират бързо развиващи се компании, на които са привлекателни за трейдерите и за купувачите на тези компании. Другият начин да печелите от инвестиция в акции е чрез изплащането на дивиденти. Когато купувате акции на компании, имате право на дял от генерираните от тази компания печалби. Това е известно като дивидент, който може да осигури постоянен поток от доходи за инвеститорите. Борсовите индекси също са популярни възможност за инвестиции. Тези индекси представляват предоставянето на определени групи от акции. В NASDAQ 100, например, са включени акции на 100-те най-големи технологични компании в САЩ. Една от най-добрите възможности за инвестиции на финансовите пазари е чрез борсови търгувани фондове или ETF-и. Често ETF-ите са базирани върху борсовите индекси и резултатите им се основават на корелацията с следните индекси. Тези фондове представляват сбор от акции, принадлежащи към конкретна индустрия. Целта е да се имитират възвръщаемостта на тези акции, но при по-ниски разходи. Инвеститорите могат да купят или да продават дялове от тези борсови търгувани фондове в реално време. Разбира се, финансовите пазари предлагат още много възможности за инвестиции, като облигации, суровини, валути, чрез които може да диверсифицирате вашето портфолио и да управлявате вашия риск. Задължително, когато започнете да инвестирате или търгувате на финансовите пазари, е да го направите с регулиран брокер, който да подсигури вашите лични средства. За повече информация как да инвестирате на финансовите пазари и кои инструменти да изберете, може да се свържете с нашия екип на 02985 или да ни пишете на info@forextrade.bg. Ако сте се насладили на това видео, може да го харесате и да се абонирате за YouTube канала ни Admiral Markets на български. Лек и успешен ден!